защо ни гоните с дърво? Господине, що се криете зад дървото, господине? Какво се обръщате, бе, господине? Върнете се малко към нас. Да ви видим лицето. Обърнете се. Погледнете ме, защо? Що така, защо ни гоните? След 4 часа мога да се кара на обществено място. Дори и да... Искаш ли нещо? Не искам. Какво се криете зад колата, бе, господине? Какво сега ще ме целите? Защо сега ще ме целите? Що взимате камък, бе? Господине, стига толкова, саре и... Защо всеки ден ни гоните след 4 часа, като сме тука? Караме на улица. Нямате право да ни забраняват. Да, защо така? Сега ще излезе ли друг господин? Кажете, да бягаме ли, да не бягаме ли? Ето, снимам ви. Да викнете полицията, така ли, господин? Добре, викнете я. Ние ще викнем социалните. Няма чакам, вие ще ме измамите. Първо метнете камъка и пръчката и тогава. Не сте го махнали? Що ме гоните, бе, господине? Шем. И после 500 лева по всеки, нали, като не ударите. Социалните ще дойдат тука. Социалните ще дойдат тука, ще ви Ще ги викна. Сега в момента снимам, не мога. Ето го, Мартинчо. Какво, бе, не искаме да караме просто? Вие защо ни забранявате? Изчакай, искам да дойде полицията и да видим кой ще ни се изкара виновен. На улица, господине, това е обществено място. Нямате право да ни забранявате да караме на обществено място. Ако ви е криво, отидете се преместете на Витушка. Добре. Ако искат да си почиват, да отидат в провинцията. Господине, значи, от 2 до 4 не карахме. Сега искаме да караме 4 часа. И чакахме да си починете. Ама ние тук живееме, в този район живееме. Защо? Защо да не играя тука? Защо да не карам скейт тука? Хората, където защо да не карам скейт? Не се оплакват, вие където сте последния дай се оплаквате са. Ай, бе, това слуха ви е по-повреден от на другите. Защо? Еми няма па. Ама след 4 часа е време за игра. Малките деца също имат и искат да играят. А вечерта защо не правите забележка на ония с колелата, където минавате така като бръмбъри? А? Не с колата. С колелата. Опа, ще се спънете. Имайте, гледайте в краката, не ни гледайте нас. Що се обръщате? Ай, по-леко, бе. Кой ни замеряте? Отива в интернет! Отива в YouTube! YouTube! Вижте се, господин Скейт Стопър! Отивате в YouTube, е така! Ще ви съсипеме! Ще отида и в КАТ! Не може да се кара никога! Тук е Илян Йосипов, моят приятел Мартин, дет тича с скейта, моя скейт, Яна и Антонио... Да, ето я.